И днес майката природа ни дари с дъжд. Явно Хондата ще остане в гаража. Това е хубав момент да ви покажа какво държа в багажника и да направя някои промени там. Останете с мен. Но първо да извадим Хондата на светло и да поставим една импровизирана масичка. Преместих камерата, за да се вижда по-добре, но багажника липсва. Именно така купих Хондата преди години. Добре, че има eBay и интернет, откъдето си поръчах този капак. До сега го бях закрепил с една грозна китайска заключвалка, но тя не върши работа. Трябва да я сменя. Неотдавна направих голяма поръчка на оригинални части и вече разполагам с оригинална заключвалка за Honda. Shadow 86-та година с по-качествен метод на заключване. Надявам се. А за да не хлопчи, за да се позиционира на едно място, ни трябва ето тази скоба, която също е оригинална част за Honda Shadow 86-та година. Сега да я сложим и се надявам това нещо да не мръдне от тук. Стана доста стабилно. Сега да видим как ще изглежда. Че заключването става по този начин, а отключването с ключето, разбира се. Така, ред на инструментите. Преди време Хондата си дойде с едно оригинално кълъвче за инструменти, два оригинални ключа, 27 и 17 и удължител, две кръстати отверки с различна дължина и дръжка за тях, сменяема. Комплекта допълних и с една права отверка, поръчах си я отделно. Оригинален ключ за свещи, няколко шестограма с различна дебелина и ключета 8, 10, 12, 13, 14 и 15. А за настройване на пружините на амортисьорите си взех специално ключе, така че ако возя някой, да мога да ги натегна. Това е всичко в комплекта, който е предвидил Honda. Но, както ви казах, ще направя някои промени. Ключето за амортисьорите ще си го запазя вкъщи, тъй като много добре знам кога ще возя някой, за да ги натегна или отпусна. Също ще направя и с ключа за свещите. Така или иначе, този мотор има по две свещи на цилиндър. На път, ако ми се щупи едната, надявам се другата да стигна до където съм тръгнал. А и без това не нося резервна свещ, тогава за какво ми е ключ? Вън стана доста шумничко и трябваше да прибера мотора. Също така прибрах и инструментите. Те застават ето тук, за да се крепят по-добре. Тук има две кукички, които се хваща ето този оригинален ластик на Honda. Трябва да отворим да го видим. Що за чудо е? Така че се от едната страна и от другата. Оригинален ластик. Защо пък ми трябваше да го поръчвам? Но както и да е. Вижда се, че има доста празно пространство от тази и от тази страна. Въобще по никакъв начин не е оптимизирано. В него искам да набутам някои допълнителни работи. Сещате ли се какво е това и за какво служи? Да спукаш гума е доста по-вероятно от това да ти гръмне свещ по пътя. Затова трябва да намеря начин тия неща да влязат вътре. Но освен тях ни трябват и други дреболийки. Лепилце, самите лепенки, този винтил и ножче. Айде, ножчето ще го вкарам вътре, може би лепилцето също, винтила, тук ще се смести, остават по-големите части. Айде, тарикатско с това ластиче. Хайде, ножче, влизай вътре при другите инструменти, чувствай се удобно. Лепенчици, вие също ще сте някъде тук. Винтилчето също най-отгоре и лепилцето, само да не се спука. Затваря се перфектно. Добре, все едно нищо не сме сложили. И както казах, проблем са едрите неща. Никак не мога да си ги представя как ще застанат.
Това ако може да се разглобява, но не би. Другия вариант да го срежа. Това е планът. Резваме ето тази и тази част. Застават по този начин и ще мога да ги хвана с ластика. Да действаме. Ето ги как се получиха след рязане. Даже съм заоблил малко ръбовете им. За да не се мандрахерцат много, бутилките въглероден двуокис ще ги хвана с малко лента изолационна. Така, едната е готова. Хопа, и втората влиза и тук. Да видим как ще застанеш. Този ластик трябва да си оправдае парите. Най-накрая всичко е на мястото си. Инструменти, лепенки, вентили, шила и 2 капсули с гъстен въглероден двуокис. Сега да видим дали мога да го затворя. Чудесно! Нали се сещате, че цялото това нещо е само за emergency случаи? Няма да вадя цялото и нещо само за една отверка. Друг път. Но спукам ли гума, падне ли нещо по път, трябва да съм готов да реагирам. От днес на връзката ми с ключовете ще имам един оригинален нов ключ на Honda. Това е от мен за днес. Чао и до нови срещи!